И здравейте хора, днеска пак ще пробваме такива странни бомбони, обаче с моята приятелка. Вижте, аз такива взех. Рибки. И тя си взе каквото моето. Какво избираш първо? Нека това. Добре, айде. Пак в магазина ми казаха, че трябва да се... Изглеждат на манго, замисли. Мене ми изглежда много да се дели, но... Такова е. Знаете ли какво? Не. Май не се бе. Мисля, и аз ще не се бели. Много е лепкаво. Лепят си зъбите. Така сега идваме да пробваме на рибките. Да. Да знаете, ако случайно спре видеото, значи ще има и втора част. Да. Това не лепи зъбите. Ако може да се отвори. Добре. Я. О, те изглеждат много сладки. Да, погледнете ви, какви са сладки рибки. Това са 100 пъти по-вкусни от тези манго. Да, много са хубави. Да вземем това. Да. Надявам се да То мога. не трябва да се... Или не? Искаш да си чупиш зъбите? Не. Еми. Ще се върнем към да входим. Та хора отворят. Да, ето ги. Имат нещо. Да. Не е Вкусно е. Колко му даваш на местното пробване? Едно 10. 8. Такова хора. Айде. Бай-бай. До следващото видео.